превърнали се с глобката в заварка и какъв знак дадоха управляващите пред избирателите си и пред бъдещите номинации за така наречените регулатори, след като избраха Десислава Атанасова и Борислав Белазелков за конституционни съдии. И дойде ли времето за официално коалиционно споразумение? Това са само част от въпросите, по които ще си говорим с Хараларан Александров и Петър Чулаков. Здравейте! Здравейте! Е станали заварка? Ами да, почва да мяза на заварка, но там е работата, че заварките биват добри и лоши. Има, аз понеже съм се занимавал на времето. Тая от кое? С владея електрожена, така да се каже, освен други тъмни изкуства. Ами не знаем. Истината е, че отгоре изглежда добре, но може да се окаже, че вътре има шупли. Господин Чулаков? Ами, значи, качественото, аз чак за варки не съм се занимавал, но като любител на електротехниката съм се занимавал с запояване. Основно ламповата техника ме интересува. Да. Мене. Това ми е, може би не втората, да кажем третата специалност. Така. И там знам, че много е важен цвета на точно как се е получило запояването. Защото ако е жълто кафевичък, тогава значи не се е получило добре. Не се е получила добре заварката, да. Да си не. Сега тук, не знам... Тук си не е ли, жълто кафяво ли е това? Да ви кажа за момента, не може да се каже много, но моето усещане, така професионално гледайки, да. Така на око... Като човек, който се е занимавал... Като човек, като трета специалност вече, да. Мисля, че не е много стабилна тази връзка и може да се окаже, че е студена заварка, както се казва на професионален език. А защо да не е? И като започне да се повишава температурата в системата, това е характерно за студените заварки, започва да прекъсва да там. Не, започва да прекъсва, да. Започва да прекъсва. Ако имате, примерно, усилвател, имате усилвател, който работи, в един момент работи, затопля се и в един момент, като се затопли, спира, появява се някакъв дефект. Един от симптомите за това може да бъде, една от причините за това може да бъде студена заварка. Добре ли, ама защо да не е стабилна заварка? Ето, например, това с Конституционния съд не показа ли точно обратното? Добре се разбират. И още много-много аргументи могат трябва, да се прибават. Начинът, да в който възраза, се излиза от скандали. Не, трябва да ви възраза. Ето, вижте, по отношение на кандидатурата на госпожа Атанасова, вътре в самата група на Продължаване промяната Демократична България се появиха и на комислещи за първи път. Хубаво, които просто подчертават правилото, че групата гласува единно. Мисля, че са самите симпатизанти на ППДБ това, че беше подкрепена кандидатурата на госпожа Атанасова, предизвика доста неприятни емоции и продължава да предизвика неприятни емоции. И оттам може има някакъв натиск вътре върху ръководството на тези политически обединения, на Продължаване промяната на Демократична България, защото съешаването между тези формации и ГЕРБ ДПС вече изглежда доста сериозно. Господин Александров, вие как мислите този пример с Конституционния съд, какво говори за заварката? Ами говори, че има външни сили, които я държат в... И те се, разбира се, императива на България да има стабилност в този сложен геополитически момент, който се очертава като протяжен. Нали? Няма да е изолиран, очевидно. Нещата първо ще се пренаместват в света. В този смисъл е добре да имаме ясна ориентация и да имаме устойчиво управление. Амбициозните цели, които са си поставили, това са Шенген и Еврозоната, които виждаме, че не са толкова лесни за постигане. И разбира се, политическият интерес да се оцелее в дългосрочен план, което става възможно отчасти през кадруване в тези многобройни позиции, които тази година ще бъдат 80 запълнени. 80 позиции. Да. Това е достатъчно висока мотивация за всяки разумен, дългосрочно ориентиран политически субект. И аз не виждам причина да се лишат от тази радост, да имат смазващо мнозинство. Слагам тук и ДПС, тази така стихийно оформила се коалиция, да свърши тази работа, след което да векува и да благува, нали, за добро или лошо на страната. Нали? Но е съвсем сигурно, че политически да изпуснеш такъв шанс е много неинтелигентно. Казахте ДПС. Ето и от днес имаме информация, свързана с изказване. Нишан. Моля? Нишан. Нишан, да. Миналата седмица също господин Пеевски, нали, говори за президента, за това, за пътя на Копринката, за това, че е много тъмно в президентството и за някакви корупционни неща започва. Защо се превърна господин Пеевски във войника срещу президентството? Той не е войника, той е пълководец от край време. Вече просто напоследък, така вече съвсем изсветля като такъв.
и беше официално повишен, преди да бъде, се намекне, че може да бъде и понижен. Като, както беше казал един колега, Доган намекна, че може да му отнеме половината царство, още преди да му го е дал. Имам правит лидерското място на, на партията. Беше, то си беше анонсирано. Какво е, ще бъдат двама председатели. Можем да го обсъдим, защото там играта е това, което се казва, това, което се случва, са много различни неща. Но специално при Певски, се опитва... Но си запомнете мисълта, понеже искам да го обсъдим. Ще го задължим. Защо съм дошъл? Няма да бягам сега. Вижте, според мен е конкретно господин Певски в този случай контратакува. Контратаката е най-добрата защита, защото президента демонстрира мускули по отношение на избраните съдии Белазелков и Атанасова. Като знаете, фактически ясно показа първо усуети клетвата. Тук е много интересно. Много интересно, чисто конституционно, защото имаме прецедент от 2012 година с поведението на господин Плевнелиев, а сега ни се казва друга интерпретация. Ни се чете, че това, че президента не участвал на клетвата, това не било проблем те да си стъпят в длъжност като конституционни съди. Така че един път един прочит, друг път друг прочит, което за мен е проблематично. Като гражданин, без да съм толкова изкушен от конституционното право. Но иначе това е смисъл на места на Певски, в най-частния случай е да контратакува президента, за да не може президента много да знае, грубо казано, по тази тема, да му бъде показано какво трябва да му бъде мястото. От друга страна, кой е Певски, че да показва мястото на държавния глава? Ами, очевидно има претенции, че е човек, който е едва не тип кингмейкър в тази държава, някой, който поставя царската корона на един или друг в тази държава, като една от ключовите фигури в сглобката. Това е претенцията на господин Певски. Той се заяви като евроатлантик номер едно, като демократ номер едно, като борец срещу корупцията номер едно. Всичките тези неща той ги демонстрира. Дърпа ушите на министър-председателя Денков, закача с него човек, готов да му вземе работата. Или сега пък... се ежи на държавния глава. Или пък, може би, имиджа, който той изгражда, е човека, който върши работата. Човека, чиято дума се чува и... Тя, че му се чува, се чува. Ето. Очевидно добре се справя. Сега той ли свърши работата и в атаките с президента? Проблема е, че има две неща. Тук от една страна има още една полза за сглобката, за заварката или да си наречеме тройната коалиция най-добре. И тя е, че конституирането на общ враг винаги сплотява, нали? Особено това съвсем, извън всякакво съмнение, Радев е една от фигурите, които изразяват остро опозиционно, потенциално реваншистко отношение към сегашното управление. И в този смисъл той седи като дамоклев меч виси над това управление, особено в перспективата на създаване на политически проект, за какъвто съвсем сигурно има настроение, но дали ще се реализира, дали ще има така необходимото качество, неговото лидерство в качеството на партиен лидер, дали ще има хората, инфраструктурата и всичко останало, и разбира се финансирането, предстои да се разбере. Обвързването на обвиненията в корупция с създаването на нов политически проект може да се окаже много съкрушителен удар, ако бъде доказано, но винаги при... И това е големия проблем на борбата с корупцията, между другото. С такива остри, крайни, в някакъв смисъл заклеймяващи обвинения, които не водят до развитие, много често се връщат като бумеранг. Между другото, това е което се случва с Радев в момента, тъй като той беше едно от лицата, които се бореше с корупцията на съступото. Може ли вместо да избъдат неговите камъни по неговата глава? Да, защото има една особеност и тя е, че това го казвам така отговорно, като човек, който се занимава с тази култура и изучава с валиден и сравнително надежден метод. Въпреки, че нали, много обичаме да критикуваме корупцията, българите никога не стигат като общност до и не одобряват радикални ходове в това отношение. Всеки опит за да се премине границата на що годе цивилизованото отношение и да се отида към репресия, води, има обратен ефект. Нали, това се случи с самият Радев, когато беше атакуван от полицията, от прокуратурата, която... да, нахло тогава. Знаеме какво стана. Знаеме как свърши незаконния арест срещу Борисов, до какво доведе. Това беше началото на нападъка на ПП. Всеки такъв рязък, радикален ход е контрапродуктивен за този, който го извърша, просто защото тази общност не иска репресия. Това е положението. Само, че излиза сега господин Певски. Говори за пътя на Копринката, говори за някаква корупция. Госпожа Нинова казва, той знае, като знае да продължава да говори.
на другите лидери в... Почва да се насъскват. Нали? Това е малко симетрична ескалация. Сега чакаме да видим другата страна какво ще каже. Коя е следващата стъпка? Може да ли прокуратурата пак да влезе в президентството? Може, но трябва да има причини да го направи по всички правила, разбира се. А очаквате ли да се случи нещо подобно? Мисля, че е много рискован политически ход и не се наемам да кажа. Но към вас как ви се струва? На мен ми се струва, че краката на господин Сарафов се клатят във въздуха, защото той е просто един изпълняващ длъжността. И трябва да бъде много внимателен в поведението си, особено когато се намесва на политическата сцена. И тук въпросът е да прецени всъщност на кого, кои са неговите политически приятели. Политически приятели, нали? Аз бих казал... Ако попитаме детински, може да си отговорим и детински по същия начин, но очевидно, че той започна да изпълнява тази длъжност благодарение на констелацията от интересите в Народното събрание, в изпълнителната власт и в Висшия съдебен съвет, но конкретно казано, той е проекция на мнозинството в Народното събрание. Което мнозинство в Народното събрание очевидно е в много антагонистични отношения с държавния глава Румен Радев. И тук е въпросът, директно ви отговарям на въпроса, кои са неговите политически приятели, очевидно не са в президентството, са другаде. И тук въпросът е той дали е готов... да рискува и дали ще му бъде подсказан такъв ход. Защото това е докъде сте доведе. Дали ще му бъде подсказан такъв ход? Втора крачка. Какво биха спечели, ако му се подскаже такъв ход? Значи, ако му подскаже да направи такъв ход, ще направи такъв, ако трябва и на ръце ще отиде до президентството. В смисъл, акробатично ще го направи красиво и хореографически ще бъде изпълнено. Според мен... Абсолютно. Точно така си мисля. Но... Въпросът е какво биха спечели, защото тези неща, предполагаме, че те разсъждават рационално, не от някаква злоба, просто да пращаме някои хора, които правят неща от злоба. Но така, какво биха спечели от това? Биха спечели евентуално, ако виждат някаква директна заплаха в Радев, но имайте предвид, че първо, ако видим чисто електорално кой какво доверие има, кой какво одобрение има, един такъв ход прокуратурата пак да тръгне да влиза в президентството, може да се окаже, че ще изстреля Радев неимоверно нагоре. Не само това. По повод на скандала в... по повод на спорният избор на дамата конституционни съдии на места на държавния глава, моята хипотеза, социологическа и политологична хипотеза, която трябва да бъде потвърдена, разбира се, от електорални, от изследвания на общественото мнение, от колегите, които се занимават с емпирични изследвания, че този ход на президента ще му донесе дивиденти. Т.е. че той ще покачи доверието в държавния глава. Според мен. Особено ако решението на Конституционния съд в последствие е такова. Решението на Конституционния съд... върне мандатите наистина на 7 години. Решението на Конституционния съд най-вероятно ще бъде да върне мандатите от 9 години на 7 години, с което малко така ще шляпне един шамар във врата на уважаемото мнозинство в Народното събрание, просто защото няма как според мен да не ги съкрати от 9 на 7, тъй като има решение на Конституционния съд буквално от следващия ден, нали? Така, от съботата след петъка беше това решение. Така че според мен това е едно от нещата, които ще се случат. Въпреки всичко мисля, че Атанасова и Белзелков ще си останат конституционни съдии. Но тук проблема не е толкова през призмата на решението на Конституционния съд, как ще погледне обществото на президента, а от гледна точка на самата фигура на Атанасова, която според мен, тук може би малко излишно беше възбудена в обществото, някакво недоверие към нея, някакви антипатии или как да ги нарека. Защото е много ярка политическа. Защото е силна политическа фигура. Ако трябва да се ограничим конкретно до прагматиката, не инсинуациите, нейният стаж като юрист, 15 години от този 17 години, мисля, че общо стаж, е натрупан в Народното събрание, който поставя въпрос относно нейният професионализъм. Нейният, така да се каже, юридически професионализъм се развил паралелно с професионалния опит като политик. Това е така особено... Не, няма нищо лошо. Няма нищо лошо. Мене лично не ме притеснява толкова да ви кажа. Че е политик, който отива в конституционния съд. Това не е прецедент. Но по отношение на това, за което говорихме, моята хипотеза е, че ще останат в полето на имиджовите война.
и ще се опитат, вероятно успешно, тъй като разполагат с всички инструменти и знания за това, да нанесат сериозна, така да хвърлят сериозно корупционно петно върху президента Радев, с което да намалят силата на потенциален политически проект. Иначе, Без да стъпват момчета с качулки. Ами вижте, само глупаците настъпват една мотика два пъти или повече от два пъти. Значи, от друга страна, пък ако има данни за корупция, ако те са много сериозни... Има много начин да се направи без да изглежда атаки, без да изглежда репресивно. Всичко може да кажем за тази сглобка или сварка, че КФВ, че е шуплеста и така нататък, но не можем да кажем, че са глупаци, поне две от трите съставки определено не са глупави. За третата. За ДПС и ГЕРБ. Очевидно, това са партиите, които оцеляват. За третата много дълго може да се говори, но това е отделна тема. Тъй като те имат способността да настъпват една и съща мотика многократно и с известен ентусиазъм да скачат върху нея. Към края сме, обаче за ДПС искам да ни кажете онова, което преди малко, нали, започнахте за това, че нека да проследим, ще бъде ли един председателя на ДПС, двама ли ще бъдат? Значи, в момента, в който се заговори, че Делян Певски ще стане лидер на Движението за права и свободи, аз защитих тезата, че не трябва да избързваме с това. И основният проблем, нескромно казано, бях един от първите, да не кажа даже първия. Проблемът при Певски е основно неговата евроатлантическа легитимация. Не в България. В България всичко може да се каже. Някой може да е корупционер, утре да е първи борец срещу корупцията и хората ще го преглътнат. Това е да, всеки ден. Да, бе, то е много симпатично. Много симпатично момче. Човека е много хубав. Що така сега вие говорите срещу него? Но в рамките на АЛДЕ, например, и така натък, образа на Певски е спорен. И всъщност точно това е аргументът, който изтъкна Доган след това, по повод на това, което ме питахте, и тогава отне уж половината царство на Певски. Аз обаче си мисля, всъщност, че връзките между господин Певски и господин Доган са толкова дълбоки, че някакво истинско противопоставяне между тях аз не бих търсил на този етап. По-скоро става дума за разиграване. Разиграване. Те двамата разигравиха. Кое ще стане? Кое ще се случи? Двама ли ще бъдат шефовете на ДПС? Ще поживеем, ще видим. Но това, което ви казваме, че по-скоро разиграват раята, съжалявам за грубия израз, господин Доган и господин Певски, с подобен тип закачки с избирателите. Кой ще бъде, кой няма да бъде, дали Певски ще бъде, дали няма да бъде. Налагането на Певски в общественото пространство, включително чрез медиите, че той ще бъде лидер на ДПС, че той може да стане министър-председател, че той ще дърпа ушите на Радев, като не слуша, че той ще дърпа ушите на министър-председателя, като не слуша, се прави с една единствена цел, първо с две цели. Основно да се издигне авторитета на ДПС и втората цел, с която се прави, да бъдат унизени тези, как беше по-малко интелигентните, да се изразят да тук меко, взимайки по това, което каза Хари, които са ППДБ. Затова се прави, защото така се дразнат тяхните избиратели и доверието в тези същите започва да спихва все повече и повече. Добре, да, и всичко това последно да кажа е в контекста на търсене на силно лидерство, което съвсем скоро ще се превърне в търсене на харизматично лидерство. А това само по себе си е проблематично и потенциално опасно. Тъй като това правителство беше съвсем ясно и при ротацията ще бъде същото. Нали? И Мария Габриел и Денков са хора, които са неполитически фигури. Те се отличават с работливост, с работохолизъм в известен смисъл. Да. Те са перфектните изпълнители, нека така да кажа. Нали? Това са хора с идентичност на служители, без да ги обесценявам. Но да тръгнем точно такива да хора търсим трябва отново в една нормална среда, за да се придвижи дневния ред към пълна интеграция в Европейския съюз. Но ако се отваря ниша към това да търсим отново следващия харизматичен лидер, да, вече не е Господ добре. Знае какво ще стане, защото може всичко да се случи. Може да изскочи от изневиделица, не заека глиган, нали, да се метне в политическо. С едно изречение последно да ви кажа, аз съм по-скоро оптимист от гледна точка на това, че ротацията не просто ще се случи, а че ще видим една стабилна изпълнителна власт, независимо от закачките, които пуснах в началото на разговора. Добре, много ви благодаря за този разговор. Ето, отваря се политическа ниша. Въпросът е по какъв начин тя ще бъде за